много силен и красив отбор, виждам от дясната ми страна. Да. И от лявата също имаме отбор. Така, сега. Знаете, има, за капитаните казвам по-скоро, Петко и Ярослава, има четири категории, от всяка категория има въпроси за един и за други отбор. Вижте сега категориите. Любопитни факти за жестовия превод, любопитни факти за пустини, любопитни факти за писатели, любопитни факти за бейсбола. И така, сега ще те измъкна от този отбор, ще ми трябваш. Ами, само ми кажете кой отбор започва първи. Дамите, нека. Дамите, нали така? Да. Добре, тук можеш да останеш при тях, защото няма да участваш, но слушайте вашия въпрос. Как е бил измислен жестовият език? А, като таен език, измислен между рицарите в кръстоносните походи. Б, измислен от френски монаси заради обет за мълчание. С, измислен от Леонардо да Винчи за глухи моряци от Флоренция. Д, като тайни придворни жестове между любовниците на кралете. Сложна работа. Или за Б, или за С. Леонардо смяташ, че го е измислил? Той много неща е измислил, така че няма да се учи. Много неща е измислил, обаче. На мен ми струва, че като тайни жестове или монаси, не знам ти какво мислиш. Ми, сякаш за монасите, наистина. За монасите. Дали обет? Дали обет и нямало как да комуникират? Еми... Готови сме. Или монасите, или... Искате да минем и през другите, като видим. Или пък рицарите. Искаш ли да искаме жокер? Да искаме жокер. Искаме жокер. Искате ли жокер? Добре. Давайте да отпадне един от неверните отговори. Сега ще отпадне това, който е неверен. Така. Ясно е, че няма как. Любовниците на кралете, любовниците и кралете, хич не им е пукало да се разбират кралете с любовниците си тайни. Нека да си... Ами дай да рискуваме, ние сме смели. Смели ли сте? Какво избирате? Тя ще вдигне. Ще вдигнеш? Да. Ето. Това ли вдигаш? Да. Сега, Борисе, заповядай при мен. Да видим. Избраха измислен от френските монаси заради обет за мълчание. Не. Отговорът е верен. Браво! Добре, верен отговор, обаче ти сега трябва да разкажеш малко за тази история. Твърди се, че Франция е всъщност люлката на жестовия език. Именно и поради тази причина, че католически монаси са дали обет пред църквата, в която са служили, да не издават шум в самата църква. И те чудили се как да си казват, ами искам да изляза за обяд, да пием едно кафе. И съответно си измисли някаква система на азбука, нали, примерно А, Б, В. И после по-нататък, понеже в тази църква са посещавали много хора с най-различни типи увреждания, и съответно глухите хора са си откраднали тази азбука и се разработили, и са развили жестов език, поне модерния, както го познаваме сега. Я, че ми стана интересно, как казва един монах, искам да изляза да изпия едно кафе. Еми, как ще го направиш ти? Еми, да, това е. Ако едно време му откиват чаши, нали? Добре, тук си остани, защото ще им подсказваш. Съмнявам се малко в теб, нямам ти вяра. Вижте сега вашия въпрос. Защо жестовите преводачи са облечени с черни дрехи по време на превод? Така, а защото е любимият цвят на глухите хора. Без за да може цвета на кожата да се откроява от цвета на дрехите. Ц, както при каратето, черното е най-високия дан, де по време на Испанската империя глухите хора са се обличали в черно. Според мен. Това за кожата има лоя. Тихо, нищо не правиш и не показваш. Се открояват. Знака, дали са три пръста, дали два, може би... Иначе ще се сливат, ако с нещо бяло. Само за това е. Как я подсказвам на жестовия език? Не. Не подсказвам. Не, ние сме честни. Ние се разбрахме с повече. Това е най-добри вариант. Ето и две направи, така. Той им подсказва отговора. Най-висок дан, той не трябва някакво състезание. Ема се бият, може ли? Може и това да. Това диригент е с черен фрак, отзад и зад него има бял фон. Да може да се вижда с усетни. Ето. И това е логика. Това да не е диригент. Ти, ако обичаш, ще кажеш после да ви сме прави, не ни притеснявай. Видяхме твоето отношение към нашия отбор. Бе, за да може цвета на... Е, добре, що за щуротия? Щото имаш тука и ти си с... Ако си с телесе. А защо да не е Д? Д? Е, как...
Какво за Османската империя? Кой отговор избрахте? Дай да видим верния отговор, защото избраха да се откроява цвета на кожата, защото диригентите така ходили. А сигурно, защото те видяха, че си черен. Отговора е... Давайте, верни! Айде, добре! Познах! Я разкажи. Между другото, е това нещо, което правя в момента. Това няма как да... се чуе и на жестов език е така. Само внимайте да не е това, защото друго означава. Така е аплодисменти, така ли? Така е аплодисменти. Е, добре, защо не е така, какво като не се? Защото, примерно, ако си в някаква зала театрална или някъде, примерно, човек няма да може да го чуе много или няма да се види много ясно, обаче, като има една тълпа, прави така, много по-добре се види. И отново подчертавам, нали, с една ръка е съвсем друго нещо. Е, добре сега, защо... Физиономията има. Ако си, примерно, човек, който чува и съм с някакви шарени... Какво ни обяснява Борис? Примерно, ако съм с някакви шарени дрехи, наистина всичко много ще се слее и много ще няма да се вижда ясно ръцете ми. Иначе по повод отговор да, между другото това също до някъде е вярно. По време на Османската империя, всъщност до ден днешен има тази култура голям почет към глухите хора. Защо? Защото султаните са си наемили много често прислужници, които са били глухи хора. Заевно си знам, за глухи и за първи път. Чома маявиш. Защото ако си нещо си говорили някакви пламисти, клюкарлите няма да могат да чуят. Но има изключително уважение и до ден днешен там в... Да, към глухите. Към глухите хора в Турция. Така би трябвало да е насякъде. Сега се връща и другите въпроси не са свързани с теб. Така че минаваме към следващата категория. Любопитни факти за пустини. Ужас. Много хубав въпрос. Слушайте сега, Криси, не е ужас. Какво удивително нещо откриха наскоро учени в пустинята Пуна да атакувам в Аржентина? А. Ракетна площадка на 4000 години. Б. Триглава змия. С. Лагуна с прекрасни солени води. Д. Племе, в което хората са с зашити усти. Любопитни. Що са любопитни? Те всички са любопитни. Откриха удивително нещо. Кое най-много ще ги удиви? Да не би пък да е имало някаква ракетна площадка там. Ми звучи сякаш най... Ама какви ракети ще имат? Какви ракети е имал? То да ракети не е имал. Не, ракети не може да... Ракетна площадка на 4000 години. Не, няма ракети, според мен. А лагуна не звучи ли най... Със солени води? Със солени води. А племето са защити? А племе са защити усти? Не ти ли струвам прелюбопит? Какво би зашили устичка? А, Б, С или Д? Много хубаво решение. Коя буква избираш? А? Де? За защитите усти ли? Да. Ми детето каза, сега избра. Да рискуваме. Не знам, ако му сложа бебето при тати. Да, може да имам бебето при тати, да им подсказва там, ако може. Да, и гласувай. Гласувай, каквото реши, гласувай. Де. Не, сега... Ти трябваше само да видиш, отивайки при тате, че иска да ви предаде. И да ви хлъзне. Нищо. Така. И коментирахте верния отговор. Не е този, вижте кой е. Кой е? Ракетата е много по-душа. Лагуната. Ето. А ти трябваше да си по-настоятел. Това е уникална екосистема с кристално чисти солени води. Вижте как изглеждат. До момента не са били открити, на 3660 метра височина са, на огромно плато, пустинно, видени са при сателитни снимки. И какво казва един от учените, сега ви казвам, не прилича нищо, което някога съм виждал или изобщо нещо, което някой учен някога е виждал. 12 басейна с плитка, кристална вода сред планините съставляват новооткритата извънземна екосистема, която се простира на 25 акра пустинно. Нещо като солени рилски езера. Плитки, удивително чисти, въпреки че тук ги виждаме само бели, но те са... Това е солта, може би? Да, явно солта, да. Давай нашето. И така, айде ваше. Прекрасно е. Давай да повеждаме. Дай да повеждаме. Ау, Кристина. Айде да им ще повеждате. Какво можеш да срещнеш на едно определено място в пустинята Намибия? А. Популация от пингвини. С. Село, чието жители са българи. Д. Диамантен водопад. Д. Гигантски обелиск от слонова кост. Ако не е популация от пингвини... Я съм за това. Абсолютно. Пингвини, които са българи, може би. Да. С бивни. С бивни. Да. С бивни, къпещи се под диамантен водопад. Именно. Именно.
Те са някакви туполюбливи пингвини. Абе, дали ще имаме време за още един да си вземем жокер? Туристи. Но аз някак се ориентирам. Пингвините. А Намибия на вода разположена, нали? Има изгледа. Да, може би няма, в средата е Намибия. Е, как тогава ще на те пингвини там, Йоко? Еми как? Ще долетят пингви от всякъде може да долетят. Не, аз вече не съм за пингвини. Айде, ползваме жокер. Айде, жокер. Гала, може ли жокер? Махайте, колеги, един от грешните отговори. Сега, ако падне пингвините... Махнете пингвините. Yes! Е, вие па най-така. Абе, дай пингвините. Дайте пингвините. Пингвините. Да, сега, вчера Жоро се прави на пингвин. Симона му асистираше също. Аз не съм за пингвините, ама Юлката... Аз мисля, че Диамантен водопад е по-голям пингвин от мен, така че му се довери. Борим за добре, хубера или... Добре, добре, нека на безумно. Ай, аз обичам нещо. Аз обичам парадоксите и безумията, така че казваме... Пингвините. А, популация от пингвини. Истината е, че никак не е безумно и това е верният всякакви, да, те са друг цвят, са те са бежеви. Да, пустинята е Намибия, но продължава по крайбрежието и това е съвсем близо до Кейптаун. А защитения плаж е в жилищен район. Вижте как се намира. Първо се настаняват две двойки само пингвини. Днес популацията е от 3000 пингвина, които си живеят там абсолютно необезпокоявани. Може да ги видиш как се държат съвсем... Вижте къде се намират. Като погледни човек, близо е Южния полюс. Много обвижвани, защитени, защото са си защитен вид. Ето така. Не ги колят, не ги ядат. Еми, победихте, момчета, просто защото не стига време за другите категории. Да, айде, момчета, признай, стига с този сексизъм, такъв модерен. Аз съм много сила тема. Аз съм 3, ако обичаш. Кажи 3-0-0. Мисля, че е за Маргита. Браво, Петко. Браво, момчета. Тя им занесе бебето просто. Да, това и бебето беше. Ти беше, ти им занесе късмет. Победиха ви, да ти кажа, да. Еми, нищо, какво да правим? Много ви благодаря, успех на премиерите. Поздрави на Младежкия театър от сърце. Успех, Петко. Луната мига и за сега дома ми стига.